Здравейте, днес сме с Дени от Игри на волята 5. Сега ще задавам тегави въпроси, дали ще ги отговори, предстои да разберем. Гледайте до края. Вече сме в рунд 1. Виждам, че Дени така тренираш. Добре ли се чувстваш? Добре, с чувствам. Този костюм как стоят нещата? Страхотно. Добре, нека да започнем. Рунд 1. Русия или Черния? Русия. Галин или Меди? Кво Меди? Игри на волята или един за друг? Игри на волята. Чалга в колата или само в дискотека слушам? А, и двете. Вярваш ли в Дядо Коледа? Да. А ревнива ли си? Малко. На чистилището или в резиденцията? Тук много лесно, много лесно. Просто... Ако кажа чистилището, какво правим? Трябва да те водя там. Казвай. Чистилището. Как поддържаш тая страхотна форма? С трениране, предполагам. С трениране? Добре. Каква е перфектната половинка за теб? Няма такава, не съм я намерила. Тегаво ли е? Много е тегаво. Много. Добре. Ужасно. Благодаря ти. Намираме се в рунд 2. Преди да пуснем клипчето, реших да споделя на девойката за какво става въпрос. Тя пък реши, че ще се съблече. Така че сега предстои да разберем, да разберете и вие, т.е. Сега ще застанем на планк. Така. След което ще ти подам ето тези скоропоговорки. Ти трябва да ги кажеш и аз трябва да ги кажа. Елементарно. Обаче, който пръв сбърка, губи. Ако ти загубиш, ще трябва снимка с мене в Инстаграм. После гаджетата викат, кой е това момче, нали? Обаче, ако пък ти ме биеш мене, вече от тук насетне ми се пише доста лошо. Останете до края и вижте. Готова ли си? Оф, готова съм. Давай да добре, те бия. Айде да ме биеш. Айде да застанем. Ще видим. Айде. Как ти искаш планка, така ли? Е, така. Добре, айде. Така. Оператора, така е добре, всичко е супер. И начало. Ама как се разбираме? Давай, аз почвам, айде. Айде. Бабриви бодри бод. Добре, нищо, чая са. Значи, това беше така просто да обясня как не трябва да се прави. А, да бе, шмекер! Сега почваме от начало. Не е смешно, ама ти загуби вече. Не, сега ще ви спомня. Така, готова ли си? Готов съм. Бабриви, бодри, бодря. Объркаш. Давай, не ми се обясняй. Бабриви, бодри, бобри, бодро, бобрия. Крал, от кралица Клара Корал, от кралската кларинетаджиница. Ай сега тук да видим за какво става. Крал. От кралица Клара Корал, от кралската кларинетаджиница. Вече почва да става много трудно, целият треперия, както може да се види. Така, за долари ли работиш? Или за лири стерлинги. Виж какво тук това направо го забих. Чакай сега, за долари работиш или за лири стерлинги. Стерлинги? Тук е? ще го приема. Добре. Ема не знам къде е ударението. Сега, последното, най-трудното. Готова ли си? Тук се стана. Шницелче, щепселче. Айде да те видим сега. Давай! Шницелче, щепселче. Когато има по-добра артикулация от Коско Джим ти актьора, нали? Дай сега. Бабриви, бодри, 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 бодри. Бъмри ми, бодри, бъмри. Крал, от кралската... добре! Биме. Ами хора, победи ме, така че сега предстои да видим какво ще ме накара да правя. Ами вече след като ме би, очевидно за всички, моля се, кажи какво трябва да изпълня. Така, нещо да е, нали, което да мога да го изпълня все пак. И ще можеш? Добре, кое? Айде, няма да съм много гадна. Само 30. Бърпита. Какво ще рече това е? И еленски скок. Чакай малко, това няма да е много трудно. 30 бърбите еленски скок, ако искаш от това старуховския мост да скочи. Гледай, само гледай сега. Да, така, скачаш 30. Айде да ги направим 4. Е, що 4? Чай се, как каза? Чай се, я. Дай са. Така. Ама двата крака трябва си, хоп. Додолу, разбрах, добре. Разбрах, ай. Така. Так, това ли е горе-долу? Да, ама като скочиш така, да, директно. Ох. Ама трябва с двата крака. Е така, хоп. Айде, давай. Чай, махна, че сони. Чай, че. Тоест, тук води рубрика във фитнес. Айде, заповедай. Айде. Така? Така, давай, скачи. А, така. Мратете горе. Ох, майко. Горе ръцете. Ой, че не мога да вече. Айде, 30, това са само... 30, аз дено не мога да направя хората. Айде. Добре, значи така. Най-добрия. Аз го мотивам, ще ти покажеш, това е 300. Благодаря ти много. Ай! Шмекер! Добре, не успях да направя 30 бърпита, както каза. Я кажи сега, какво е това еленски скок? Е така, еленски скок. Е, скачаш.
Това е, към градите. Ясно, това е еленския скок. Да. Елените така скачат. Да, елените съм, така скачат виждал. И ние във волейбола така скачаме на препятствия. Добре, ай ще скочи един път. Ай, едно е леско. А, е малко по-такова бъде. Най-доброто. Най-доброто малко. Трябва повече чувство да вкараш това упражнение. Ами хора, очевидно си намерих майстора. Дени определено е доста по-добра от мене, както и на скоропоговорките, така и във фитнеса. Затова вижте какво ще ми каже накрая. Вече сме на финала. Как се чувстваш? Този въпрос по принципу задавам аз, но предвид представянето ти, да ти кажа средно. Предстои ми доста сериозни господа да се изправят тук срещу мен и вече ми е ясно, че не съм за тая работа, но ти благодаря, че беше част от нашата рубрика. И аз благодаря. Гледайте във VBOX 7 тегави въпроси с Галин.